Начало. Ей, така трябва да започва едно шоу. Здравей, как се казваш? Здравейте, казвам се Кристиана на 15 години от Горна Оряховица. На 15? Майко! О, добре! Какво става? Че ти от колко пееш, миличка? От 10 годишна. От 10 годишна. Само за 5 години такова развитие. Да. Ти си един голям, голям, голям талант. Огромен! Много ти благодаря. Много ми хареса. Имаш толкова енергия, толкова вайб, направо кръвта ми завря. Аз по принцип съм човек, на който много не му личат емоциите. Не, по принцип не видим. Да, по принцип понякога съм невидим, да. Или от видим, но от двете. И от видим съм понякога, да. Но в случая наистина адреналина ми пак скочи много. Притеснено ли ти е? Малко. Не ти личеш. Да, но въпреки това именно. Въпреки това започна супер уверено. Е, да, това е точно за моя отбор. Да, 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 аз това исках да кажа. Или за моя. Е, добре. Значи ние сме всички тук, да дойдеш, където избереш, но където и да дойдеш, защото знам, че аз съм ти най-голямо предизвикателство. Знай, че аз няма да те променям и няма да те карам да пееш нещо, което не обичаш или да се опиташ да избягаш от себе си. Ще следвам твоята посока. Много благородно. Да, така е. Шегувам се. Искам да ти кажа, че няма да си купа твой албум, а по-скоро ще издам и продуцирам твой албум. Така че... Аз съм твой човек, беби! Добре, аз може би дошла на твоя концерт. На първи ред ще съм и ще съм ти най-голямата фейн. Варен Армеец на 6 април, канете специално. Ето е време за реклама. И аз ще бъда там. А тя ще е специален гост. Ивана, и теб така ли? Аз съм на първия ред на твой концерт също, с Камелия заедно ще даваме. Така че имаш 10 секунди да кажеш... Аз, преди да кажа 10 секунди, обаче искам да кажа, че аз няма да съм на първи ред и няма да съм в публиката. Аз ще бъда с теб в бекстейдж, аз ще бъда с теб на репетициите и ще бъда до теб. Ела в моя отбор! Благодаря на всички. Yeah. Благодаря ви. Сега тека твоите 10 секунди. 9. 8. Е, не бъди гаден да ти кажа, много гадно. Сега да видим кого ще избереш, защото ние не знаем. Браво!
Избирам графа. Много добре, много добре. Супер. Сила! Завиждам, но благородно, да знаеш. Да. Страхотно момиче. Много ярашно момиче. Супер.